Здравейте, уважаеми зрители на Sport Media TV, читатели на BG Basket.com и изобщо фенове на баскетбола. Намирам се в офиса на президента на Българската баскетболна федерация, господин Георги Гушков, с когото ще направим така интервю за края на 2015 година, за каква година изпраща Българската федерация и въобще баскетбол у нас и какво, на какво да се надяваме през 2016. Господин Гушков, първо добър ден. Така, добър ден. Такъв въпрос тривиален. Каква година изпраща Българска федерация баскетбол 2015? Какво успяхме да свършим? От какво сте доволен, от какво не? Има два аспекта. Първи е финансовия. Последните години се интересувахме повече от финанси, да стабилизираме нещата, да имаме спокойствие, да можем да изпълняваме програмите, особено за подрастващите, които сме си направили. Така че 2015 година се справихме с финансите. Преизпълнили сме бюджета и на тая база новия бюджет за 2016 година е увеличен на 2 милиона 303 хиляди. Новия бюджет са заложени пак дейности за подрастващи, 13, 14, 15 и 16 години по-интензивни лагери. Също така ще има и много кампове, в които ще участват селекции до 60 човека. Но това е за следващата година. Нека да кажем как мина спортно-технически. Тая 2015 година и аз смятам, че тя е доста тъжна. Доста тъжна, въпреки че полагаме усилия, в международен план осигуряваме нещата както трябва да бъдат. Изоставаме в някои неща, които се оказват доста решаващи, в този съвременния баскетбол. Всяка година сме домакини на Европейско първенство и самото Европейско първенство, започвайки от тази дивизия, бяхме във Варна, видяхме, че сме колкото сме далеко, толкова сме близко. Не можахме да... Малко ни стигна. В общи линии разликата е почти невидима, но резултатът, като резултат накрая е той, който ни осъжда. Миналата година имаше 16 годишни с добра селекция българска, доста обнадеждаваща. Но какво се оказа? Международен план има по-голяма конкуренция и нашите момчета не са свикнали да играят такава среда. По една или друга причина, аз смятам, че главно финансова причина, загърбихме А-групите при подрастващите, в които младите състезатели и състезателки успяваха да играят равностойни мачове, да изиграят едни 15 мача, които им даха възможност да пораснат. Докато сега загърбихме. Това е много неприятно. Финансово проблем, защото участват на един отбор в една такава А-група струва 10 000 лева. Само на този отбор. Така че за клубовете е доста трудно. Въпреки че те оценяват ползата от участието, просто нямат финансови възможности, ако има два отбора или три, просто няма как. Така че ние сега, за следващата година, т.е. януари месец, още трябва да намерим решение. Така да направим, че да има по-конкурентни матчи между отборите. За да може да треньорите да използват този момент, да се развиват всички играчи. Защото видяхме, че тая година има навици вече при 16 годишни да играят само матч. Независимо при какви условия, в какъв ритъм, с колко ловят, с колко падат, те играят само матч и са свикнали. И после като дойдат националния отбор, нещата са малко по-различни. 12 равностойни състезатели, те не са свикнали да почват като резерви. Тия основни състезатели па не са свикнали да ги сменят и да стоят малко на пейката и се получават едни такива паузи, така и които не ни помагат, а всъщност ни пречат и там идва разликата, която в момента с нашите конкуренти от нашето ниво показваме слабости. Второто е, което не е много важно, че ние трябва да се обучим играчите
16, може би от 14 години вече, като почнат да стават здрави физически, да могат да играят успешно един срещу един. И не само да пробиват до коша, да стигат до коша, а трябва да могат да спират на 3-4 метри, да следят слаба, да вкарват, да станат играчи, да имат самочувствие, да бъдат и лидер. Защото и това ни липсва в момента. Имаме състезатели, които имат определени качества, но нямаме тия, които имат самочувствието. А вземат топката и в определени моменти да го разрешат матча. С стрелба, с умение. Това е. Трябва да култивираме точно този тип играчи и то трябва да бъде в установка на голяма конкуренция. Това как може да стане? Трябва да играят, ето, накарахме ги да играят 16 годишни. Момичета и момчета да играят на петици. С каква цел? За да може треньора ще не ще да развива и 10 играчи, а не да казва аз развивам 3 и другите помагат на тия тримата да станат по-добри. На нас не помага това преди 10 години. Помагаше на националните отбори с Лилов, Чавдар Костов, Божидар, които на 16 години вкараха по 40 точки и успяваха, нали, да победим определен отбор. И, нали, те бяха звезди, само че после в обстановка на конкуренция, като пораснаха, нещата се променят. Така че това е едно от нещата, които трябва да направим много сериозно. Да обърнем внимание. След следващата година програмата за подрастващи продължава. Ще събираме 13-14 години. Ще има кампове по издателството. Намерили сме и място в момента, мисля, където ще бъде по-удобно за тях. 16 години ще има програма, доста сериозна. Сега са на Балканяда, в края на януари ще ходят на турнир международен, в феврари ще отидат на голямо малко европейско. В Турция ще има подготовка април месец. На ръба на възможното, за да можем да се подготвим. Обаче с треньорите трябва да разберат, че целта не е да играем 7 човека, за да направим с едно место по-напред. Важното е тия момчета да се развиват като отбори, да има лидери. За да можем до година или по-до година тия да бъдат годни играчи, да играят и в мъжките отбори с качества. Да имаме и лидери всъщност. Това е хубаво. В тази връзка за всичко това, което говорите за липсата на такива качества играчи, тук вече не говорим някой дали лидер или не, тъй като това отвътре на повечето би трябва да ми идва, но а не е ли самата работа в клубовете проблема и там? Говорили ли сте с треньори, говорите ли, мислите ли как да се променят самите неща, тъй като не е само до липса на мача, а и до процес на трениране, най-вероятно. Да. Трябва да се спомня коя година е моят съграждане, който тая година ще играе 16 годишните. Миналата година беше 15 години. Чернокожев, точно така. Значи той е високо момче, 25. За българските стандарти, да, играе център. За българските стандарти, обаче ние, ако искаме да го направим играч, който да стигне до мъжка за своя отбор, трябва да го научим да играе като малко хрона, като голямо хрона, като център. И във всичките мачове той да показва, че може да играе като хрона и като център. Това са на лоша. Говорил съм, защото на мен се струва така несъстоятелно той да играе център непрекъсно, защото в момента имат нужда от него. Колкото имат нужда от него, ни го правим за да го използваме дълги години, да стане играч, да стане супер качество, защото той дали ще порасне още, това няма никакво значение, защото крилата в общи линии, модерните крила от силните отбори са до към 2010. Да. Така че това казвам. Това казвам и тия момчета, които са 2 метра и знаеми, че няма пораснат също, но трябва ги да карам да играят и други позиции, независимо, че резултата и обстановката изисква в мачовете те да играят такива. Знам. Само, че това е жертвата, това е клуба и това е така късоглеството. За резултата днеска, утре, следващия ден, няма значение. Това сме загубили. Ще бъде хубаво да го направим, защото наистина
Наистина имаме нужда от такива, които да се обучават. Дали са първи или втори, видяхме, че дори да са първи. България с 30 точки разлика за всички, в Европа са 9 Б-дивизия. Значи има много работа. Има много работа за тях и за треньорите да осъзнаят, че дали сме 9-ти, 5-ти, няма никакво значение. Важното тия момчета да получат един импут, а как ще бъде от тук нататък. Колкото повече раста, толкова повече става по-трудно и те трябва да са свикнали с тази конкуренция, да тренират адекватно за тези неща. Така че примерът с Чернокожев е един, ще има примери с гардовата линия. Трябва да станат по-здрави физически, да правят по-малко грешки. Как се случи това? Ще играем по-твърдо. Това, че тази година съдиите малко по-твърдичко свирят, вече се забелязва, защото почнаха да ми обясняват, нали, кой го благодарили там, как можело да свирят фал, пък как не са го свирили, пък как ако са го свирили, пък как ще резултата да бъде различен, да, но точно така се получава, защото на европейското, нали, очаквахме все да ни свирнат, тръгваме един срещу пет, ударим се в някой, гледаме съдята, той бяга в другата посока, играй, така. Неща, които ни е писано да ги направим, не знам кога. Надявам се по-скоро. Вече да ще минем към 2016-та. Казахте, че бюджетът е увеличен, казахте, че предвиждате лагери повече. Да се надяваме да събирате... Ами на 16 годишните смятам да ги направим повече. И то доста повече, за да може да култивираме това, за което говорих. Да натискаме да стане. Дори на клубно ниво да не са толкова ефективни. В тая насока ни трябва да го направим, защото е нужно и просто баскетбол го изисква. Аз не го искам лично. Просто баскетбол го изисква и новата игра. И оглеждаме се с другите, сравняваме се и виждаме, че те го правят. Не може един румънец в Румъния да има играч, който вземе топката и хване два дрибъла наляво, един надясно. Скок, стрелба, кошо, тройка, после около фаулинията, взема топката и реализира. Трябва да имаме такива. Трябва да ги имаме. Трябва да ги научим, трябва да ги търсим. Няма друг изход. Не мога да чакаме, защото в момента баскетбол се превърна в едно пробиване с рогата напред. Колкото са по-големи, толкова повече хора ще се водят наказателно. Поле другите на рубежа, зад линията за трите точки, оттам стрелба, борба и започва да прилича на тази игра, дето е така с топчето флипер. Нали, дето топчето хвърчи от ляво надясно и трябва да имаме неща, които ни помогнат. А и такива играчи, аз смятам, че хората ще им се радват много, защото ги няма. Аз гледам и последно време, нали, ми тръгнахме малко много по-американски модел, те с много качества, тия американците, няма да ги стигнат. Ние ги имитираме, но грозно, за съжаление. Така че, колкото по-бързо направим такива момчета с качества, аз пак повтарям за този Чернокожев, аз говорих няколко пъти с него и с треньорите им и пак ще говоря. Какви неща искам да виждам от него по време на матч. Независимо дали успява днеска. Той ще успее, но трябва да ги прави, трябва да се опитва. Защото като не се опитва, няма как да стане. Споменавате няколко пъти отбора за кадети, който ще бъде отново за втора поредна година, мисля, кадетското първенство е тук. Тук, да. С какви амбиции изобщо ще бъдем до година при националните отбори, при подрастващите, в мъжката част и за женската вече там може би положението е доста по-трагично, направо да си го кажем, съжаление. Женската част се изостава не само в България, тя се изостава малко в Европа, но при нас е доста сериозно изоставането. Трябва да работим по тази програма. Събирахме ги малките момичета, 14 годишни, видяхме ги, кои са. Търсят се. Търсят се и трябва да играят по-твърдичко. Това е важно. Защото и женският баскетбол стана доста по-твърд. И трябва да играят. Трябва да свикат. Те може би имат нужда повече от помощ. За тях ще направим същото. Нищо, че сега има Балканиада, току-що ще завърши. Ще завърши. Не трябва да се отчаяваме от тая работа, защото аз като се спомня, 81-та година, моето поколение изпадна в C дивизия на Европа. И ние преборихме C дивизия, B дивизия и стигнахме за
4 години стигнахме. Фадим се. Така че просто трябва да се работи. Трябва да се работи, трябва да осъзнаем реалностите, да не се търсим само причината. Съдиите, пакетовите, пък федерацията, пък автобуса, самолета, влака. Тия неща не трябва да ги... Трябва просто, ако искаме да бъдем напред, има си. Има си програма и си знае, знаем, че трябва да се работи сериозно. Треньорите. И най-вече в клубните отбори да осъзнаем това нещо, че съдията, че не е свирнал фал, е добро. Като свирим два фала повече е лошо за състезателите. И състезателките, защото после са абсолютно неподготвени, като излезат на международен матч. И въведохме този термин. Въведохме го много успешно. Международен опит. Това е международен опит. Все едно, българският баскетболен език е различен от другия. Разбираш ли? И затова трябва да се научат на друг баскетболен език. Значи наш не е годен. Международен опит. В той международен опит. Сърбите и го ли търсят той международен опит? Не трябва. Те си имат стандарт. Значи не трябва да търсим стандарта извън българския опит. Трябва да го променим, за да не бъде наш стандарт, да не бъде после лесно. Да не бъде после лесно. Ти си свидетел на европейски първенства, колко пъти. Различаваме се. Ими стандарт. Трябва да си го променим самите ние. Аз не мога да го наложа. Опитваме се да направим някои други промени. Къде с мърморени, къде без мърморени, минават. Сега да видим резултата. Да видим пък. Дали някои отбори ще се явят с 10 души. 16 годишни, не няма се явят с или се явят с 8 и ще кажат, ми нямаме. Трябва да имат. Не мога да се развият 8 души. Ако има нещо сериозно да се прави, ако няма нещо сериозно да се прави, може и с трима. С трима се играе с трима души. И все пак за националите, какво ще искате от отборите? Не говоря като конкретно първо, трето, 8-10 място, а като начин на игра. Защото класирането е въпрос на късмет, защото видяхме миналата година с два коша ставах и влизахме в четвърката, без двата коша, т.е. с двата коша на противника в нашия кош, станахме девети, без тия два коша щяхме да бъдем четвърка. Да. Така че класирането е друго. Резултата въпрос е начина на игра, отношението на играчите и на треньорите към целия процес. Това искам да видя. Не искам да се сърдят, като ги сменят. Не искам тия, които влизат, да загряват 10 минути и да правят по 3 грешки. Не искам да се плашат, защото нямат кой да се плашат. Не са в тая програма Discovery Wild с крокодилите и с лъвовете да ги вкарат. Просто нямат кой да се страхуват. Пак ви обяснявам. Понеже ще играе 10 души. Като сбърка треньора ще го смени и пак ще го пусне. Няма от кого да се страхуват. Нали? Защото системата е като играеш и като те е страх да сбъркаш, като сбъркаш треньората слага на пейката и да забравя. Това е лошо за тях и за психиката. Трябва да го знаят. Само. И дано треньорите колкото повече, колкото по-бързо го научат. Вече нали, ги извъртяхме много треньори български. Всеки мисли, че е по-добър от предходните взети заедно, се оказа, че нещата са трудни. Ще трябва да съградим менталитет на състезателите и то трябва да почне треньорите. Трябва да почне те да го разберат с такива сигнали, позитивни, разбираеми за състезателите. Може би трябва да говорим повече и с тях, защото аз влизам на тях и им обясних някои неща. Може би ще се наложи и с момичета така да процедираме, но ще тая в женската част на една по-вечна и ще намерим такива хора. Няма да стигаме до психолози. Спорт на психолози, въпреки че не е модерно. За минаваме на малко по-големите национални отбори. Жените... На последния управителен съвет не бе приятел оставката на Георги Божков. Паднахме много тежко в два матча там. Какво видяхте и какво според вас попречи? Може би сякаш нямаха достатъчно вяра в себе си. Не ли толкова липса на качества конкретно в тези състезателки? Това да ти кажа за женския национален отбор. Готовка имаше, бяха заедно. Те са така... Видимо няма следи от неразбирателство. И аз говорих с състезателките, защото на мен лично ми беше много интересно да разбера каква е причината да бъдат толкова
гипсирани. Защото думата е точно така, гипсирани. Просто и трябва да има повече самочувствие. Защото аз също не обясних, че те са. Няма да ги махаме, няма да ги сменяме, няма да ги уволняваме, няма да ги наказваме. Просто да бъдат те да се опитат. Греши. Всеки може да сгреши, няма значение. Им казах, че сгреши. Треньора е сменя, пак влиза. Всеки прави грешка. Така че за мен сега доста жените са по-особени малко. Психически. Понякога ми се струва, че наистина на полувремето си мислех, че е нужно да влезе треньора, да влезе заедно с каста на вратата в съблекалната, за да получат още по-голям, още по-голяма оплаха и да се отпуснат, нали, като един вид оплаха са... Разбрахме, да. Са пренебрегва с още по-голяма оплаха, така че понякога е бил позитивен. Имал съм такива треньори, които са го правили. Са имали успех, пак казвам, съжалявам, че се представихме в тази светлина, защото правогледна точка публиката беше прекрасна, залата още по-добра. Така че аз говорих с тях и ги питах, искате ли да идвате в консолния отбор, да бъдете заедно, се опитвате да направите, да. Ясно е, че такъв момент, аз затова искам сега да продължат, имам матч, да видим. Защото аз смятам, че това не бяха те, които показаха. Все пак, иркините показаха една-две състезателки. Казаха световна класна, не забравяме, че реализаторка на световно първенство беше, вече ще спомня, 34-ти номер, така, или 7-ми ли беше. Те бяха двете, които могат да играят и в мъжки отбор, според мен. Казахте мъжки отбор, така че директно преминаваме към нашия мъжки национален отбор. Доколко това е минус, че не се събра изобщо тази година национален отбор, може ли да подейства даже и като плюс един вид от минусът е за тия, които им се иска да бъде минус. Аз лично от гледна точка на състезател, защото съм бил на много високо ниво състезател. И с много лагери на национални отбори, с всякакви премеждия. Смятам, че за тия, които имаха договори, тия бяха голяма част от тях, за тях беше почивка. Защото ако бяхме ги събрали, щяхме да ги трябваше да ги съберем точно в момента, в който са свършили първенството, са починали 15 дена и трябваше да ги съберем и да отиде цялата им почивка. Повечето тия, които имат договори всяка година и изпълняват договорите си, те са непрекъснато на педал в клубните си отбори. В клубните отбори, не казвам българските, тия, които са с по-голям бюджет, там не те питат дали си контузен. Просто искат да са 100%, защото има много голяма конкуренция. И самите състезатели искат да дадат най-доброто. Така че тая година може да са недоволни състезателите, които нямаха договор. Им се искаше да се подготвят в национален отбор, само че бяха 3-4. Безенков не участва, 20 годишни бяха на европейско първенство в този период и оставаха 3-4 българи, които аз надявах самостоятелно да тренират и затова оставях в залата. Нали нямаше как да организирам. Въпреки че ако бяха ни на ако ни бяха ни поканили, а сега пак говорим за Китай до година, нали не знае с кои ще отидем. Щяхме да отидем с много млад отбор. И то 20 годишни нямаше да мога да участвам, трябваше да търсим състезатели, някои да бъдат контузени. Така че аз го разгледам в тая посока. Тая година, миналата година, т.е. из миналата година имаше почивка. Тая година времето е, таймингът е перфектен за състезатели от висок ранг, които играят чужбини и за такива, които играят в България. Подготовката ще почне сигурно на 1 август, цял август се подготвят, както се и горе-долу в европейските отбори. Там от 1 до 10 почват с по-сериозните отбори да се готвят и контролни срещи и турнири в края на август, септември и почва първенството при тях. Така че те няма да загубят от почивката, защото имат нужда всички професионални играчи, имат нужда, защото натварването е голямо. Както физическо, така и психическо. И вече като станеш около 30 години, 27, винаги има какво да ликуваш.
какво да поправиш, за да си на ниво. Така че аз смятам, че от тази гледна точка програмата е хубава. Какво остава? Да ги съберем. Обаче преди да ги съберем, трябва да изберем треньор. Това ще да ми е следващия въпрос. Така и треньор трябва да има. А пък дали ни трябва да им изберем треньор, който да им е по вкуса. Защото не сме така. Последните години имаме изяви, които така ни подсказват, че ще бъде хубаво и треньора да им бъде по вкуса. За да искаме от тях добра работа и синхрон с треньора. Важно ще бъде. Наистина треньора да бъде пред по най-добрия начин от състезателите. Тази връзка. И той да има да разчита на момчета, които искат да направят нещо. Има 30 дена за подготовка, още 20 дена за матча. Времето, в което в общи линии така ли се занимават с баскетбол всичките, трябва да се опитаме да направим най-доброто. И се опитаме като федерация да има особени условия. Също и за треньора. Тази връзка излязоха няколко имена. В момента е на преден план точно избор на треньор, но и до 15 януари трябва, поне така казва си, трябва да е. Ще бъде хубаво да го направим до 15, за да може после с жребия, който е на 22, нещата да се направи календар, подготовка, да се почне да се говори с всички, които са здрави, ентусиазирани, да играят. Да, излязоха някои имена, може, ако желаят, разбира се, потвърдите, че това са вариантите или има и други, въобще как говорят преговорите, на къде клоним? Има доста желаещи, в смисъл такъв, но имената, които се споменаха на управител, не съм само с тях сме говорили, защото ако направим списък още по-дълъг, защото нали, има доста, които ми изпратиха през агенти, тяхни CV-та и нали, аз ги познавам също, но искам да се спрем само на тия имена, които се завъртяха, с които коментирахме от управителния съвет, с тях да говорим. И заедно с българските имена да ги сложим на масата, тия, които са казали да, ги сложим и да се реши въпрос. Нали, по този начин, без да сега малко е трудно да ги кажем, защото все пак ще бъде хубаво да се знае кой е треньор, без да се знае нали, кой е ставал. Знаем ги българите и така натък. А вярвате ли, че до 15 януари ще успеете да изберете име или... Ще за това питам какво до 15, към момента. До 15 ще имаме имена. Дали ще изберем до 15, не съм сигурен, защото управителният съвет по устав, управителният съвет избира треньор, аз го утвърждавам. Аз се надявам много. И ще бъде хубаво да бъде с едно изразено множество, което да даде увереност на треньора, че управителният съвет е зад него в тая година. Защото тая година е важна, квалификацията, тя е един турнир, 20 дена продължава и трябва да бъдем всички заедно. Защото ако не сме заедно, знаем какво се получава. Последно за националния отбор, вярвате ли, че може да съберем най-добрите български играчи? Аз вярвам. Вярвам, защото казвам с годините на човек се доиграва повече. Въпреки, че наистина аз на 30 години, ако трябва да се иска, когато ставах сутрин и си мислех, аз на 50, сега трудно ставам сутрин с болки, и си мислех на 50, сигурно трябва да ходя в инвалидна количка. Само, че не е така, нещата не са така. Това е в подкрепа на факта, че професионалният живот в отборите, които играят съвсем сериозно и в силни първенства, там тренировките са безмилостни. Малкият Везенков вече е забелязан за какво става дума. В такива отбори конкуренцията каква е? Има по няколко човека на пост, просто на тренировка е война. На тренировка е жива война. Така че се надяваме всички да бъдат здрави и да имат желание. Да имат желание да се съберат заедно и да покажат нещо. За българския баскетбол, защото факт е такъв, сега е момента, след това има 4 години пауза до европейското. То ще има квалификации световни, европейски, всякакъв модел пак в този формат по време на
на първенствата, така че те така или иначе се събират. Но става дума, че сега е момента да се опитим да отидем. Да направим най-доброто. От наша гледна точка, като организация, федерация, от тяхна гледна точка да се събират. Аз смятам, че в момента, защото няма голям, много голям диапазон във възрастта. Има млади, които много искат. Тая година виждам, че се развиват. Има и други, които са малко изморени като близнаците и в трудна обстановка играят всяка година. Сериозна борба. Така че и те трябва да са готови. На мен ми се иска. Аз после ще говоря с тях. Да видим. Много ми се иска да ги съберем, защото това е национална борба. Везенков, казахте за него, къде е? Така, може ли да го приемем, то със сигурност го приемем като може би най-светлия лъч за баскетбол тази година или поне един от най-светлия? Така, какъв свет бихте му дал на него? Сега, той е при него, нещата са такива. Много светъл лъч е, той е много свясно момче. Много свясно момче, възпитано е, трудолюбиво е, любопитно иска да се учи. Умен е, знае къде отива, той знае къде трябваше да отиде и си избра трудния път. Защото Барселона в момента е като професионален отбор от НБА. С такава структура на клуба, с такива играчи на такова ниво и с такава конкуренция. Аз предполагам, съм минимум 15, но ако не са и 16 човек. И там треньора не говори много и не се обяснява с никой. Той просто гледа и каквото му харесва, това слага на пеките. Те трябва да се трудят, трябва да се пребори. Най-трудното за него ще бъде, че нали, той от доста основен състезател в Арес трябва да преодолее факта, ще играе по-малко, ще му дават по-малко шанс, ще го изненадат, някой матч няма да го пуска, треньора на Росо няма да го пуска, след това ще го пусне последната минута. Той ще бъде изнервен, защото цял мач е чакал да го пуснат. Има неща, които са много специфични. Той трябва да бъде много силен характер и трябва да знае. Аз смятам, че за него, неговата цел е да стане добър, много добър баскетболист. Той се стреми всеки един ден да го направи. На тренировка и на матч. Така че той до сега виждам, че играе мъдро. Доста мъдро за времето, което му дават. За времето, че той е само на 20 години. Само на 20 години. Има много малко такива примери. Така че за нас е много светъл. Много добър пример за младите. Що? Може. Всичко може. Нека да разбера, защото в България сега им даваме ето. Нали, водим статистика, кой колко играе, навсякъде играят. И както на 35 години, на 35 годишни ни им пречат учениците, така аз смятам, че не виждам, защо трябва да им пречат на 23 годишните. България, след като 35 години са най-добрите. Все още не ми пречат чужденци. Нали и то добри чужденци, където има. Значи аз смятам, че това те трябва да знаят и да искат. И да това не е оправдание, чужденците пречат. Чужденците пречат. Не пречат. Предпоследен въпрос. Изминали са 10-11 кръга, мисля, от първенствата при мъжете и жените. От какво сте доволен, какво не е в тази първа част от сезона? Това, което сте гледал. Ами, доволен съм. Аз съм доволен, защото има мъжката част, мачовете са доста непредсказуеми. Има някакви други мачове, които са така по... Но не съм доволен от това, че има малко публика. Независимо, че има. В градове, например, като Ботевград вчера, оня ден е била. Видях малко хора в матч, който е Рилски спортист и Балканисти, като дерби. Регионално Софийско дерби винаги е имало между тях. Предните години винаги е имало заряд. Особено на игрището, а пък и на публиката. Колко пъти съм ходил само, когато имало Ботевратска публика и то много. Само спечелиха едно трето място в Ботевра, така че надявах се повече публика да има. Това е, което ми се иска да виждам повече. Сега има периоди, в които отборите в
един момент са по-слаби, нямат много средства. Но все пак и да говорят мъдро и нямаме фалити по средата на сезона. Тук може би трябва да се надявам и тази година да нямаме такива неща. Защото се забелязва тази тенденция. Тая тенденция се забелязва. Но ние трябва да се научим, така е. Може би трябва да се смени начин на ръководство на отборите. Ако са акционери дружества, нещата ще бъдат по-различни. Но отиваме в друга тема, която е другите държави. Италия, Испания, Германия и така нататък. Те са преизпреварили в тази част, но аз мисля, че на тази тема може да се говори в лигата. За това как могат да влезат хора, които им се иска да дават за баскетбол, по начина, в който на тях им се иска да им се помогне. И това вид организацията на клубовете. Там е едно разковниче, което за другите са го намерили. Може би трябва да го намерим и за България, защото виждаме, че всеки по-отделно сам иска да намери за отбора си и се бори и му е трудно. Примери много. И има един такъв пример в Русе, женски отбор, където се борят повече хора, намерят повече. Направили са малко по-различна организация и нещата на това ниво, което са. Виждаме, сега играха доста успешно. В тая част са силни отбори за мен. Мисля, че се държаха добре. Можеха и да продължат. Въпреки, че тия пътувания, тия неща са им трудни. Така че това е нещо, за което трябва да помислим заедно с лигата. Така че да помогнем на тия хора, които искат по тяхен начин, бизнесменски начин да дадат парите, да им даде възможност да влезат. Може би ще искат да влезат в правата на клубовете, което няма нищо лошо. От моя гледна точка, обаче не знам гледна точка на клубовете как ще бъде. Има неща, които трябва да озреят. Времето може би е дошло. Последно, още един. Започнахме с банален въпрос, сега завършим с банален. 2016-та, какво си пожелавате, на какво се надявате и какво искате да се случи за българския баскетбол? Може би всичките, освен живи, да сме живи, здрави, си желаем и класиране за европейско, което е би било най-хубаво. Класирането може да бъде плод на късмет. Аз искам да си пожелаем да бъдем здрави и състезателите да бъдат здрави, да получават стимул от това, което правят като играят, независимо на какво ниво, и да искат да се развиват. Да искат да получават повече пари и хубаво. Да искат да стават по-добри, заедно с това желание да получават и повече пари, ще бъде много хубаво. Искам и се да съберем националния отбор мъже, всички ти мотивирани, и да отидем да се преборим. Това ми се иска. Не знам дали ще се класираме. Трябва да се фънтам. Искам, пожелавам се да се съберем и после ще мисля. Но искам първо да се съберем, да имаме отбор, който за всички заедно и казват искаме. След като го кажат, аз смятам, че го постигна, защото има и потенциал. Сега говорим и за... Гледах отборите на тия, които играх. И Македония гледах, и Исландия гледах. И другите отбори, повечето ги познавам. Така че, мисля, че можем. Мисля, че можем и това си пожелавам. Искам при подрастващите да тия неща, тия задачи, които сме си поставили във връзка с обучение, във връзка с менталитет, да бърдат напред заедно с треньорите и смятам, че аз ще бъда доволен тайм. За финанси не говоря, защото бюджетът е определен. Ако направим нещо добро, то ще бъде извън и няма да засегне тия програми, които ми се искаш. Може да мислим повече неща, ако стане. Възможно. Благодаря и успех в начинанието. Все.